И сега продължаваме от студиото на предаването Делници и от ваше име, уважаеми зрители, казвам добър вечер на господин Трайко Младенов. Добре дошли. Добре заварили ви. Добър вечер на За вас. За първи път кмет на Костинброд гостува в нашето предаване. Добър вечер. Затова ми е особено приятно. Ами да започна с това, работи ли печатницата още, защото непрекъснато се говори за избори? Работи, продължава да работи, не печата бюлетини. После ще дам моя визитка, печатаме книги, печатат и издания, които е много интересно, че от тогава печатницата стана още по-голяма и голям процент от нейната дейност е насочена към чужбина. Издава различни печатни издания, немски, френски, но факт е, че сме свързани вече с съвременната българска история и аферата Костинброд остана като нарицателна за всички бъдещи афери или настоящи, които станат. Да се надяваме, че този път аферата Костинброд вече е в историята, но Костинброд е една доста интересна община. Така е. Костинброд е едно място, което е изпълнено с много дух и с много емоция. Но аз най-напред искам и от името на нашите зрители да ви честитя, че днес бяхте избран за представител на Софийска област в Регионалния съвет за развитие към Националния съвет на общините в Република България. Трябваше да го кажа цялото. 52 общини са от Софийска област. Вие сте представителя. 22 общини. По принцип имаше 50 представители. Но говоря за областите, които днес да... 52 общини, Кюстендил, Благоевград и така. Така е. Днеска бяха изборите за Югозападния съвет за развитие. Тези 51 общини. Това са общините, които са в Софийска област, в Пернишка, Благоевградска, Кюстендилска област. Считам, че това е изключително голяма отговорност. Изборът в съвета за развитие. Членувах в предходните два съвета за развитие, в които обсъждахме много теми, много тематики с представители на държавните агенции, на администрации, ведомства и министерства, но сега бъдещият формат за този съвет за развитие е защото все пак Европа е на регионите. От тук вече и средствата, които ще се разпределят по европейските програми, по проектите ще бъдат разпределени на региони. Когато изработите вашата стратегия за работа и програмите, ще ви помоля да дойдете, за да я представим пред нашите зрители. Изключително, тъй като заговорихме за развитие, как се развива една община като Костинброд в един такъв много сложен момент, в който живеем, защото много общини пред нас гостуваха представители на Ловеч, Троян, Дряново, да не ги изброявам всички, които казаха, че наистина трудно се живее с този вирус и средствата намаляват. Факт е, че беше много трудна година. Факт е, че ние сме само на 8 км от столицата и между нас и големия град имаше и два контролно-пропускателни пункта, през които ежедневно преминаваха жителите на града и на общината ни за столицата и на връщане. Друг факт е, че аз винаги съм казвал, че много са, изключително много работещите софиянци на територията на общината ни. Да. Защото в община Костинброд безработица няма, има големи предприятия и в леката, и в хранително-вкусовата промишленост. Няма да ви задавам тогава този тривиален въпрос. Колко е безработицата? Безработицата е на минималният праг, който е статистическия за страната като цяло. Но давам конкретен пример, че в тази трудна година, както за гражданите, така и за фирмите, ние се умяхме и дори сега на 6-месечния отчет дадохме, че общината си е на процента на изпълняемост около 50-52, което означава, че както гражданите преодоляват проблемите с кризата, с отпуските, които бяха, така и фирмите вече възвръщат сила. Към вчерашна дата, чествайки 46 години на градът ни, ние сме млад град и млада община, се видяхме с представителите на част от бизнеса и имаме посок. А вие сте втори мандат кмет на общината. Какво обаче от това, което обещахте за втория мандат, реализирахте за първата година, защото тя почти изтича? Аз си направих равносметка за това, което обещах в предходният мандат и колко реализирах.
Тогава изпълняемостта на програмата ми, защото тя беше реална програма, беше 90% на края на мандата ви. Да. Това беше само преди една година. Това е останалите, огромен процент. Останалите 10%, които не успях, ги надградих с 20% други неща. Тази моя програма в момента е още по-амбициозна. Ако предишната е била 2 страници, тази в момента е 6. Ситен шрифт като цяло. И онова, което виждам, че някъде около 20%, 25%, успяхме да ревизираме от нея. И то основно в инфраструктурата. Защото аз и преди кмет, бях заместник кмет в устройство на територията. Изборете някои от нещата, за да добият представа нашите зрители. Загреждам града ни, това е видеото, кадрите, което излъчвам, да. И настръхвам от тази гледна точка, че аз съм си костиверочанин. Живея на 500 метра от общината. Да кажа на зрителите, 40 години живеете в този град. Абсолютно. Имам 2 деца и съм казал, че колкото мандат имам, толкова и деца ще направя за общината, защото това считам, че е дълг на всеки нас, за да се бори с демографския да си срив. Направят сметката жителите на Костинброд за следващи мандати. Да. Какво да кажа? Само след около месец ще открием 9 км пътища. 9 км важни пътни артерии. Започнахме над 2 км улици. Но и сега, като гледам, улиците са добре поддържани. Гражданите винаги желаят още и още. И аз го разбирам. Най-рейтинг къв е асфалт. Нали? Да. Винаги, когато правиш улици и когато правиш асфалт, това е най-рейтинговото. Но и града ни се разширява. Ето, това е мост. Може ли зрителите да го видят? Да. Този път... Да, това е един път, който от 1,5 км, който свързва главната пътна артерия. Ломско шосе. Ломско шосе с един от кварталите на града ни. Ломско шосе, което сега в момента е с интензитет, колкото магистрала Тракия. Тъй, че над 9 км пътища, над 2 км улици като цяло, 3 мултифункционални игрища. Вчера презентирахме 2 огромни проекта за най-голямата ни гимназия и те са свързани в сферата на образованието. Никога не сме се щадяли в образованието и в социалните услуги. Мога да кажа, че в социалните дейности може би сме общината първенец в София област. Аз да добавя и това, което прочетох, че имате и изключително силен културен календар. Сравнява се. Много емоционални неща прочетох вътре. Абсолютно. И може би надминаваме даже културният календар на райони или на областни градове. Но все пак трябва да поддържаме и ниво от близостта ни до столицата. Ние трябва да сме актуални, интересни, занимателни. Понеже говорихме за пътища, знам, че вие изградихте, бяхте една от първите общини, които изградихте център за видеонаблюдение в града. Да. Как функционира и работи той? Тъй като това е един от големите проблеми и с опазване имуществото на хората. Изключително е функционалността на центъра. Ние го надграждаме, той започна в предходният ми мандат, и го надграждаме непрекъснато. Вече сме хванали абсолютно всички вход-изходи на града. Успеваемостта в разкриването на определени престъпления, на това тогава, когато е станало нещо с автомобили, е много голяма. Да. Имаме съответната програма, за да може да се разчитат номерата. И работим изключително ефективно с полицията. Ние имаме и дрон, който се използва така както от полицията, така и от пожарна безопасност и защита на населението. Но наистина системата ни за видеонаблюдение е нещо, което е с което може да се похвалим. Преди 2 години, идвайки делегация от Израел, които знаем колко са силни в областта и на сигурността, и на отбраната, щом те признаха формата и варианта на видеонаблюдението, което правим, на резолюцията, на възможността да детализираме определени снимки, мисля, че това е заслужено. А как стоят проблемите с достъпа до здравеопазване? Защото това е един от най-сериозните въпроси в цялата страна. Да не говоря за по-малките общини. Вие все пак имате една привилегия, че сте много близо до столицата. Той е и плюс, и минус. До толкова, че няма как да има модерна клиника или болница в такава близост до столицата. Да. От една страна. От друга страна ще направим всичко възможно. Вече минаха обществените обсъждания, за да имаме модерен рентген и скенер за образна диагностика, което е много важно пък да не ходят нашите граждани до столицата.
Намираме златната среда, но тук мога да кажа, че председателът на Общинския ни съвет, с който вече сме рамо до рамо толкова много години, той е и личен лекар, един от най-уважаваните лекари на територията на общината ни, тъй че и в сферата на медицината ние имаме изградена стратегия като цяло. Да, набъргнахме много в социалните дейности през тези години. Създадохме много нови социални центрове, а в здравеопазването има още какво да се прави. То, ако няма какво да се прави, по-добре да го няма здравеопазването. То трябва да се развива. Изключително важно. Края да. На краищата. Аз искам да ви помоля да разкажете съвсем накратко, разбира се, и за инвестициите в вашия град и в околността. Какви инвестиции имате напоследък? Какво привличате? Смея гордо да кажа, от една страна инвестициите, които ние спечелихме като община, през различните фондове, през европейските фондове, национално финансиране, са изключително значителни. През предходният мандат, започвайки от нула, направихме и вече реализираме ние проекти, общината, за над 30 милиона. Което за една малка община като нашата е много виждащо. Да. Много. А от друга страна, предприятията в леката и хранително-вкусовата промишленост се развиват и надразвиват. Едно от най-големите предприятия за безалкохолни напитки на наша територия стана клъстър за Балканите. Друго предприятие, което е в областта на кафето, изнасящо 44%, вчера чества своята 25-годишнина. И самият факт, че тези огромни предприятия продължават да надграждат производствените си мощности, показва, че те са намерили подходящия бизнес климат на територията на общината. Това е хубаво, но ако държавата помогне и да остават по-голяма част от данъците, които те плащат при вас, нещата ще бъдат още по-добри. Това е една доста щекотлива тема. Да. Често и обсъждаме с кметовете. Кметове, които имат развитие в промишлеността общини, както е нашата, други кметове, които пък нямат това преимущество да имат толкова огромни инвеститори. Тъй, че тук трябва да се намери златната среда. Формата и вариантът трябва да бъде така насочен, че пък в този случай, ако се получава част от данък печалба в дадената община, пък тя да не може да кандидатства по съответни програми и проекти. Но това е един дълъг и труден процес, обсъждан не с един и от различен цвят министър на финансите. Аз все пак искам да кажем няколко думи. Ние подробно говорихме за този наистина уникален, доколкото знам, единствен на Балканите, онкохематологичен център за малки деца, за децата болни от едно от най-сериозните заболявания в началото на 21 век. Господин Бойко Борисов го откри. Той е малко преди откриването. Неговото присъствие беше свързано с факта да се види докъде е стигнал и как е изграден центърът като цяло. Факт е, единствения на Балканите, третия в Европа, осмият в света център. И тук аз искам да кажа, че този център нямаше да стане без съвместните усилия между родителите на деца с онкохематологични заболявания, които са направили съответното сдружение, държавата и община Костинброд. И къде е държавата тук? Имаше изключително много казуси още по време на създаването на проекта. Да. И ако за тези казуси нямахме възможността да говорим с съответните ресорни министри, многобройни пъти сме били в кабинета на господин Томислав Дончев, на вице-премьера. Да. Били сме при господин Кирил Ананиев и в един формат на министър и тогава, когато беше на здравоопазването. При господин Горанов. Много-много неща се обсъждаха, защото тук идваха... Нека да чуем малко какво си казахте с Бойко Борисов. Нямам звук, колеги. Добър ден! Харесва ли ви? Е, сега като направим магистралата, ще ви оправим и другата част на пътя. Така, има къде да се снима. Не да страшно. Том има къде, значи сме направили нещо. Живи и здрави! Сега тук казва нещо интересно. Този кой е фактически третия в Европа?
Ти си кмета на Петръч. Петръч на гледай заместник кмета как се... Млади хора. Изглеждаме добре, господин Борисов. Вас коритела. Да си жив и здрав. Пазиме дистанция, защото пандемията по Европа се върна. Ние в България за сега я контролираме добре. За да може живота да си върви и хората да не се плашат и да се тревожат. Ще дойдем пак. Много подкрепим. Гледай, понеже нали се ни обвиняват тук. Че младите хора не били при нас. Дайте в еталон. И много грамотни са ни. Всичко се има ли си. И много грамотни са ни. Така, наистина имаме много сериозна и голяма младежка организация също при нас. Над 90 младежи. Ние сме може би най-голямата... Най-голяма организация в Съвърсата. За календара ще ми знам. Благодаря. Ай, като администрация вече горе долу средната възраст от 33-35 години, много млади хора да работят и наистина работи много активно. Не. Съчетаваме, дойдоха наистина, Господ казват да работят. Ако е казал Господ, ноември месец, началото някъде, ще открием първата част на магистрала Европа Лота. Тя се вижда тук. Да. Така че дали ще ходиш в Младост на работа или в Костин, то да не се... Ми ние софианци взимаме тук за работа. Нали? Да. Тук даже е обратен процес, софианци идва да работят на територията. Колко пари то ми това? 3,7 милиона финансиране по програмата за развитие на селските райони, но те имат хит пари за издръжка за 2 години по норвежката програма. А от Берения, господин Белшев ще каже колко. Берения на 500. Браво. Всички сте допълнителни, които сме направили. Да са живи и здрави тези хора, където... Да, без тях нямаше как да стане. Стави на Стилян ще му създава, че съм бил днес като бъде. И така, този материал ние го излъчвахме, но все пак е чест. Да спомена, пътят, който се вижда на кадрите, това е пътя, който води до онкоцентъра. Дължен съм и искам и зрителите да го знаят, аз го казвам и на гражданите, черен коварски път. Това да. Беше допреди 2-3 месеца път, по който можеше едва да мине трактор. С постановление на Министерски съвет за по-малко от половин милион беше направен път километър и 600. И тогава, когато се каже как държавата помага, ето, до онкоцентъра беше направен път. Изключително добре направен, без по никакъв начин изпълнителя да щади труд и средства за него. И тогава, когато кажат каква е функцията на премиера и на Министерски съвет, аз искам и самите родители от Сдружението да кажат колко много пъти ние сме ходили в Министерствата, винаги при отворени врати, да. За да може да се обсъждат важните казуси. За разходите, които няма как да бъдат дадени от онкоцентъра, за това кога да поеме общината и как да го поеме общината като цяло. За печеленето на средствата за издръжката на центъра, както и вице-премиерът Томислав Дончев спомена през норвежката програма, защото там нещата бяха свързани с много разговори с Министерството на образованието. И навсякъде вратите са били отворени с една основна цел, този център да е факт, да бъдат отворени вратите му. Дай Боже, по-малко деца и родители да се възползват от него. Но е факт, че нуждаещите си има къде да отидат. Господин Младенов, тези дни имахте празник на града. Така е. Как протече, как мина? Изключително силна културна програма, която финализирахме към вчерашната вечер. Но имаме и още мероприятия, с които ще зарадваме както децата, така и по-голямите, като започнем от един детски празник утре, през велопоход, който ще бъде воден от председател на Общинския съвет, защото той обича да кара колело други ден, до един запомнящ се 22 септември, на който ще направим и един ретро-парад на автомобили.
Опитваме се да съчетаваме инфраструктурата и всичко това, което правим като материална база, като дейности за развитие на града и общината с един много пъстър и сивен културен живот. Ние не можем да разкажем за всичко, но затова периодично ще се виждаме. От видеоматериала, който излъчихме, видях, че добре поддържате и параклисите, и църквите. Влагаме много в тази посока и в централната градска част, където е новият ни площад, аз много държа, когато дойдете на гости, да се разходим по него. В непосредствена близост до лицето на града ни е и неговото сърце. Чисто нова църква, която съграждаме и изграждаме. Църква, която отново моите съграждани могат да забравят, вече ще забравят, когато хубавите неща се създадат, те бързо стават постоянство. Вече човек свиква с тях. Но църква, която години наред и беше необходим този подем, който сега в момента го има. И тук отново искам да кажа. Благодарение на средства от страна на държавата, на правителството, направихме и площада, доизграждаме и църквата. Аз така, важните... да, искам да поканя и нашите зрители, ако минават сега в почивните дни през Костинброд, празниците продължават, има какво да видят. Нека да се отбият така в града. Ето и... е църквата, когато се... Да. Когато се съграждаше. Но вече нито дворът е така, нито нейната фасада и визия, а нощно време тя сияе. Ще се възползваме от поканата, за да снимаме и да видим наистина как изглежда Костинброд днес. Аз сега лошо е, че времето ни е ограничено. Трябва да приключваме. Много ви благодаря, но това е началото на срещите ни, на разговори. Много ви благодаря за така гостуването и за... Благодаря за поканата. Отзивчивостта. Благодаря ви. И още веднъж да ви честитя избирането за представител на Софийска област в Регионалния съвет за развитие. Ще се постараем да направим доста регионални проекти, които да са в полза както за региона на Запад от София, така и за останалите части от нашата София област, защото отново казвам, ние никога не сме се деляви, а сме показали, че може да работим и заедно. Благодаря ви. Благодаря ви, господин благодаря Младенов. Ви. Трайко Младенов, кмет на Костинброд, бе гост на днешното издание на предаването Делници. Сега продължаваме с реклами и след това с финансиста Колю Парамов ще коментираме новия заем, който държавата сключи с международни институции, но за това веднага след рекламния блок.